Аз се казвам Борис Праматаров и се занимавам с рисуване. Това е последният ми проект, разработвам до някъде 1 година, който в начало беше да бъде само рисунки, събрани в книга с общи идеи, като във всяка рисунка има различна идея, но всички са подвластни на една цяла, която е за злия двойник, който съществува в нас, който всъщност може да се каже, че понякога сме ние самите. И този проект премина и в изложба, която е сега под галерия Васка Емануилова. Мисля в следващи проекти малко да ги контрастирам нещата, малко съм наблегнал само на едната страна. За мен, ако покаже и другата, ще се засили въздействието и на двете. Другия месец имам интервю с университет в Белгия, Кралската академия в Гент. И се надявам това да правя 1 година, да уча магистратура. Казвам се Десислава Панчева и съм създател на Хип-Хип ателие, пространство за съвременно изкуство, най-вече насочено към илюстрацията, експерименталния печат и самоиздаваните книги, така наречените зинове. Беше съдба. С Борис се запознахме след откриването на ателието ми. Той дойде при мен с свои неща и просто видях нещо различно от това, което прави, освен че в последствие разбрах, че е изключително талантлив и скромен човек, който наистина да работи много над нещата си. Просто нещата, които той прави, са изключително на високо ниво, дори от художествена гледна точка са много трудни за изпълнение. Освен съдържанието и веселостта, която влага, изключително странно развит талант и човек, много добър човек. Въображение, експеримент и институция. А ще ме питате ли защо? Трите думи са тези, защото хората в България обикновено си представят институциите без много експерименти и въображение в тях, а с всичките действия в галерия Васка Емануилова се опитваме да ги убедим точно в обратно. Че точно това е мястото и за въображението, и за експеримент. Галерия Васка Емануилова е филиал на Софийска градска художествена галерия. Тя е музейна галерия, която има постоянна експозиция с работи на Васка Емануилова, но освен това поддържа 2 програми за съвременно изкуство, едната от които за съвременна скулптура и другата за представяне на млади автори. Така че галерия Васка Емануилова е едновременно и музейна институция и Project Space. Васка Емануилова е една от първите жени художнички в България. Малко хора вероятно знаят това, но тя е един от изпълнителите, заедно с скулпторката Мара Георгиева на паметника на Съветската армия. Освен това обаче е един художник, който средите от художници, поколения художници изключително много уважават заради така честното му отношение, толерантната му политическа позиция, която същевременно с това винаги е била откровенна и вероятно много щедър човек, защото всичките произведения на Васка Емануилова, почти всичките, 80% са дарени на Софийска градска художествена галерия. Така да се каже, тази жена просто се е доверила на една институция да развива творчеството и да направи с това творчество това, което може да го впише в историята и да го остави за поколенията по един много по-вече промислен и исторически начин.